Здравейте, аз съм Сарте, коуч по заетост в Триксо или по-точно дигиталната версия на Сарте. Днес ще ти дам няколко съвета за ергономична работа като домашен помощник. Първи съвет – избягвай тежкото вдигане и използвай помощни средства като количка. Вдигаш ли? Постави краката си около товара за стабилност. Дръж товара с двете си ръце и приближи ръцете си до тялото. Наведи се в коленете, а не в гърба. Премести краката си, а не горната част на тялото. Направи опорната база широка. Следвай правилата за тежки предмети. Не вдигай мебели над 10 кг или двулични матраци. Вторият съвет – настрой височината на работата. Постави кофата на масата. Съвет номер 3. Използвай опора, за да избегнеш натоварване на гърба. Четвърти съвет – използвай краката. Движи краката си, а не горната част на тялото, когато миеш или прахосмукаш. Избягвай да въртиш горната част на тялото. Пети съвет – използвай помощни средства. Избягвай да се протягаш. Използвайте дълга или телескопична метла или стълба, ако е нужно. Не повече от 3 стъпала, вместо да се протягате. Внимавайте, когато използвате стълба. Съвет 6. Редувайте стоене и седене. Ако е възможно, гладете или сгъвайте дрехи докато седите. Тези съвети намаляват натоварването и осигуряват безопасност. Благодаря и до скоро!